Здравейте всички, аз съм Сайкър от VBOX и днес ще ви покажа как идея, примерно за аватар. Коледен аватар, значи да ви покажа как може да направите елементарен коледен аватар. С тази картинка, айде отваря се. И тук може да се редактирате по най-различни начини някои неща. Ох, майко се още. За какво толкова бавно ми зареждат тя за текстове, защото опа, нещо се би. Прави се. Не забрах. Тук може най-различни неща да се правите, да се асоциации, такива глупости. За Коледа аз ще поръчам един шрифт за коледно такова. Чакайте малко тук. Опа, той ми е на стария комп. Един Крисмас нещо си стая, но тук си пишете нека тук пишете Сайкаджъм. Каро Моско големите така нека казвате тук да ми направите. Извините ме, че така говоря. Така, това готово. Сега това от FX. Първите ескички. Първите ескички искаме. На Сторк. Сторка опрям. Гордо златен цвят. Нещо такова може. Може черно да е Сторка. Секси. Текстурата, тук е текстура именно. Тази сме почваме кефи. Контур. Това е най-яко. Сатин, това не знам даже кой е. Ще оправя такова. Скин. Интергол. Ще го направя това по-към тъмната гама. Watercolor. Ще го направя към светлата гама. Intershadow, това го правя на 100%. Друг shadow е това на 100%. Това го правим на normal. Това го правим на soft light. И това ми се получава. Ето, вижте как става. Готино е. Като че ли има леко не. Така. На мен ми харесва лично, не знам на вас. Това става за коледни картички, такива онлайн. Да го запазим в чипек. Може сега ще ви покажа как. Ако не знаете, то всеки знае как да си ги запазвате в най-добрия формат. Това на прогресив. Тук това е 12. На максимум 12. И сега да видим как се е получила картинката. Ето е хубави текстурите и глупости на текста. И това е от мен. Чао!